излезе на терена срещу Ямбол, им направи много добър матч и показа част от нещата, които виждахме от него при предишния престой в Левски. Петицата на Спартак Плевен, Божидар Аврамов, Коче Йолович, Димитър Маринчешки, Николай Стоянов и Симеон Илиев, който сега ще скача за спорната топка, именно с Зейна Ноуса, също използва Симеон Илиев като най-висок играч заедно с Митко Маринчешки в подкошието. Ще играе двамата в началото на този сблъсък. Първата топка спечелена от превъзхождащия ръстово определено Зейн Ноуса и възможност за Левски за първо нападение в днешния двубой. Именно Зейн Ноус отново с топката, играе един на един срещу Димитър Маринчешки. Много далеч бе Ноус при това си движение от коша и доста логично топката не достига до коша. От другата страна бърза атака и Николай Стоянов завършва по най-добрия начин нападението за Спартак Плевен. Открива резултата Ники Стоянов. Пропуснахме да ви кажем съдиите, вие може да ги видяхте, но все пак Николай Цинцарски, Серафим Петров и Славчо Нучев, а дежурен представител е един от, да не казвам най-стриктни, но може би един от най-стриктните, именно Петър Цачев. Сега Джош Паркър с шут от всъщност за две точки. Не можем да кажем, че добре бе проведено от организация това нападение за домакините, но важното за тях е, че и техният точ против е открит в този момент. Симеон Илиев, отново грешка защита на Левски. Джош Паркър там е фаулирал Божидар Аврамов, но за втори пореден път състезател на Спартак Плевен остава сам под коша. В случая не успя да реализира Божо, само заради наместа на Паркър, но все пак ще изпълни два наказателни удара. Точно е първият удар на Божидар Аврамов. Влязохме горе-долу с него по едно и също време в залата. Зала, в която неговият лик е на доста места. На няколко пъти Божидар Аврамов успя да вдигне трофей с отбора на Лукойл Академик тогава. И в действителност тук в спортния комплекс Правец, за съжаление, не се играе баскетбол. Но пълната витрина с трофей стои, както и многото снимки за спомен от тези щастливи моменти за отбора на Лукойл Академик, за града на Правец. Днес също и доста хора тук са дошли да си припомнят старите дни в Правец. Междувременно Николай Михайлов успя да реализира за Левски. Зейн Ноус обаче отново пропуска. Трудно е на Зейн Ноус, но и да не пропускаме, че Митко Маричешки е един играч с много опит и се справя отлично с неговата опека. Тук Симеон Илиев пропусна, след това обаче си хвана борбата и втори пропуск обаче за Илиев. Този път борбата е за Левски. Грешка на Джош Паркър и шанс за нова бърза атака за тази грешка за Спартак Плевен. Перфектно изпълнение на Симеон Илиев и Коче Йолович. Отново смяна на водачеството, 5 на 6 в полза на гостите от Плевен. Николай Михайлов си говори за Божо Аврамов. Ясно си говори с него преди мача, той казва, наистина, че се чувства малко и много като, не знам дали е правилно да се каже, правчанин, но наистина много години изкара Божо Аврамов и не само той, Асен Великов. И Ники Стоянов мисля, че също имаше престой, не знам дали Симеон Илиев не игра вече. Общо взето всичките ни да не са всички. Голяма част от най-добрите българи в последните 15-20 години минаха в Лукойл Академик и са били част от състава тук. Включително и Макс Корнияков също. Да. Това ще да ти кажа. Който играе един сезон в отбора. А освен това, извиня, ще те прекъсвам, но и голяма част от младите баскетболисти, които сега навлизат и те минаха, за техен късмет имаха възможност да прекарат малко време тук в Академик София. Много поздрави на нашия голям приятел Петко Маринов. Надяваме се, че ни гледа тук част от неговите възпитаници в година и половина, две години и половина. Георги Давидов също е тук в залата в днешния ден, така че Ники Михайлов един пример за тези момчета, които минаха през Академик София. Цветомир Чернокожев и Лъчезар Димитров са на пейката, но
определено част от тези играчи ги виждаме сега вече налагащи се и в мъжките отбори, което може само да ни радва. Отново атаката на Левски минава през Зейн Ноус, търсят го неговите съотборници, определено се опитват да го разиграят. Тук Ники Стоянов с активна защита срещу Ноус и го фаулира вследствие на това, но прави впечатление, че съотборниците му го търсят Зейн Ноус и се опитват да го разиграят всячески. Ами, да, и ние знаем от години така, в стратегията на Левски е да има добър център, който да получава да играе често с гръб на гош. Дори тук хубав проект на парка, дори да не казвам всяко първо, във всеки мач първото нападение, но поне във всеки то голяма част мач от първото нападение на има на Левски обикновено е с сваляне на топката ни с костъм високи играча и наистина Зейн Ноус ще е необходим за предстоящия финал на сезона да възвърне, не казвам на 100% тази форма, за която и Мария ви говореше, ето накрая успява и той да се разпише, но това е една голяма част от нея, за да може да помага на своя тим. Интересно започва доволе с размяна на успешни атаки, тази обаче бе много далеч от това да може да бъде наречено успешно, тъй като Коча Йович с много неточно, меко казано, стрела. Дава шанс сега на Левски отново да излезе напред. Джош Паркър обаче не успява тройката. Боже Аврамов взима борбата. Няма предпоставки за бърза атака. Он е прекрасен пас на Йович към Ники Стоянов, който бележи и е фаулиран от своя даш Михайлов. Ще застане на линията. Но тук аплодисментите са основно за Коча Йович и брилянтното подаване на сръбския гард. Много добре си раздава топката в тези първи минути от Спартак Плевен. А сега Зейн Ноус изключително активен отново в тези първи 4 минути от мача. Отстъпва мястото си на Станислав Ваклинов. Един от играчите, може би за които и Митко Ангел говореше преди мача, които получаваха малко по-малко време в първата част от сезона, всъщност в часа от сезона до сега. И ще има възможност и той да играе малко повече. Имаше и добри включвания в последните седмици на Станислав Ваклинов. Спартак Плевен продължава да води с 3 точки и играе наистина много активно и в двете фази на играта. Чест прави на Тошко Тодоров за начина, по който успява да подреди своите момчета. Още един неточен изстрел от разстояние тук за Левски. Ники Стоянов обаче е стъпил в аута при тази бърза атака и в Самоков, ако не се лъжа, си говорихме точно това, че играят много раздвижено, много различно. Играчите на Балкан влизат един по един в залата, пък заедно с помощник треньора на Небойше видиш, така че вероятно не са на тренировка в този момент. Това мога да кажа. Пак припомням, Балкан и Черноморец по Макс Спорт 2 в понеделник ще гледате. Но играчите на Балкан са дошли тук да наблюдават и правят срещата между Левски и Спартак Плевен. Тук поредна неточност на Джош Паркър. Може би е мое мнение, но Джош Паркър хвърли страшно много емоции. Страхотна тройка на Ники Стоянов. Междувременно в турнира за купата на България Джош Паркър някакси хвърли страшно много емоции. И в последните срещи ми се струва малко по-пасивен, не толкова агресивен, колкото беше на тези мачове, които видяхме в арена Ботевград в края на месец март. Пак казвам, може би е само мое мнение, но така ми се струва чисто психически и емоционално, че имаше нужда от почивка. Надявам се, че я е получил вече. Тройка на Асен Великов с сирен. Тук намалява изоставането на Левски от 6 на 3 точки, но отново наистина трябва да кажем, че пленчани започват интересно, започват агресивно, но тук прекалено високо бе това подаване на Коча Йович към Ники Стоянов. Разбира се, то бе трудно осъществимо предвид това къде бяха застанали и двамата. Цветомир Чернокожев сега в игра на място. Николай Михайлов, втора смяна е това за Никола Ангелов за състава на гостите. Плен се още Тодор Тодоров не е поглеждал към своята пейка. Тук ако кажем пейка, няма да излъжем, разбира се, точно пейка си е. Тук има нарушение на Симеон Лев срещу Ваклинов, който на всичко отгоре успява и да отбележи. Виждате радостта на Константин Папазов от този факт. Рядко въобще завършва атаките на своя отбор Ваклинов през този сезон, но сигурно знам, че много работи за подобряване на завършващата фаза. Ето сега този момент чакан от май месец до април. Това са близо 11 месеца по-късно. Христо Захарев
отново в игра с, разбира се, обичайния си номер 32 и получава аплодисменти от хората, които ще в залата. Със сигурност и емоцията в него е сериозна, вижда се изписано на лицето му, няма как да не се вълнува. Захари се толкова дълго време, а Вакцинов е точен и от наказателната линия, за да изравни резултата в този момент. Наистина, едно, още едно попълнение и за Левски, и за националния отбор, за който Христо Захариев ще се надява и ще се бори да попадне в състава за Европейското първенство. Божидар Аврамов кара две точки, сега извършва лично нарушение. Христо Захариев изглежда ми малко отслабнал. Свикнали сме така да виждаме сериозна мускулна може маса би не при доспал. Него. Да, да не забравяме, че на съвсем скоро стана татко Христо Захариев на едно прекрасно момиченце. Така че тези дни безсънни нощите първо му предстоят като баща на момиче. Джош Паркър тук реализира отново две точки за сините, но да, малко мускулна маса като че ли е позагубил. Христо Захариев ще трупа, той обаче игрова практика. Страхотна визия показа Захариев. Именно в този момент намери Цветомир Чернокожев, срещу когото Божидар Аврамов. На Божидар ли отсъдиха съдиите това да. На нарушение? Божидар Аврамов извършва бърз втори фал в днешния двубой, но наистина страхотна визия за Христо Захариев. Сега Глин Стоянов и Тодор Тодоров провеждат кратко съвещание дали трябва да заменят Божидар Аврамов заради тези две нарушения. Макс Корниенко се готви да влезе в игра, но едва ли на място на Божо ще влезе. Той е, че Лъчезар Димитров вместо Венцислав Петков в състава на Лейския. Цето Чернокожев с известна доза късмет. Успява и той да открие точковата си сметка и същевременно да даде отново аванс на своя отбор. Точка вече става 2 и тук е моментът за тази първа промяна в състава на Спартак Плен от началото на двубоя. Симеон Илиев, вместо него Макс Корниенко. Разбира се, логична смяна след привличането на Джервон Пресли, който е взет за да дава глътка въздух на Димитър Маринчешки, но така и все още не успява да се впише и да покаже качествата, които накараха плевенчани да го привлекат. Корниенко за Ники Стоянов. Петицата, която Лес стартира долу, е само Джош Паркър остава на терена. Тук може и да са по-свежи поне на този етап стезателите на символични домакини, да ги кажем. Левски тук нарушение на... Не сказах да видя дали на Лъчезар Димитров май беше срещу да, Божидар Аврамов. Четвърто отборно, плевенчани също с 4 отборни, така че поставящите 2 минути 51 секунда всяко едно нарушение ще се изпълнява. Божидар Аврамов към Коче Йолович. Коче Йолович с добро движение, иначе но малко не му достигна. По-скоро дойде малко дълга топката при неговият изстрел. А сега опита за бърза атака на Левски е спря, но Джош Паркър отново за две точки се опита да шутира. Той е сега лек спор, от кого е излязла топката. Все пак Николай Цинцарски там посочва категорично, че тя остава във владение на Левски. Тук виждате, вижда се много, много ясно видяло това повторение, че Макс Корниенко пипна последен топката с лявата си ръка. Сега и втората смяна, тази, която Любов ви говореше, тъй като Божидар Аврамов повтаряме с две лични нарушения вече. Само 7 минути и половина са изминали от този двубой. Божо вече с две лични нарушения, затова сяда малко на пейката на негово място първи път в матча. Едно друго местно момче, Мартин Маринов. Ето сбавяме с подновяването на играта, не знам дали нямаше предупреждение за опит за симулация на стезател в жълт екип от преди малко, за това да се позабави карната топката в играта. Ето Чернокожев пропуска от тройката. Никоча Йович тръгва напред, но бързо се върха лескарите, не даваха шанс на Спартак Плевен. Марто Маринов, без да я бави, стреля за 3-0 къса. Стрелата на Маринов тук няма нарушение. Джош Паркър обаче запази самообладание и спаси топката, тя да не излезе в аут. За Чернокожев подава, той се поколева дали да прати към Захария. Паркър разминава Маричешки, прекрасен пройв, много елегантно.
технично и ефективно завърши Джош Паркър за 4 точки при една в полза на домакините, най-голямата в двубоя до момента. Аз такива думи казах за Джош и той сега да опровергае малко нещата, показва много енергия на американския гард, но Димитър Маринчешки от другата страна бързо-бързо връща две точки в коша на Левски и запазва минимална разлика в резултата. Николай Иванов и Асен Великов се готвят да влязат в игра при следващата смяна. Следващото спиране на играта, тук нарушение е отсъдено на Николай Стоянов. Показва Славчо Нучев. Ето ги тези смени, за които ви говорих. Глътка въздух за Джош Паркър от страна на Асен Великов. Ники Иванов заменя Коча Йолович. Ако чувате тук аплодисменти, според мен за Ники Иванов, който също е юноша на Лукол Академик, на Академик, също на Академик София. Местно момче. Ники Стоянов тук изразява сериозното си недоволство, тъй като и за него това е второ лично нарушение. Сериозното си недоволство към съдиите. В действителност беше нарушение страни от топката. Христо Захариев с първи кош в днешния двубой. Първи точки изобщо, както и по-рано ви каза, от финалите на първенството през 2021 година. Дълги месеци Христо Захариев бе извън игра, но ето първите му точки идват от наказателната линия и 21-та точка вече за Левски. И Куйков с топката пробива, увисна, все пак подава към Макс Корненко, който стреля за три къс след този шут на топката, отива в ръцете на Митко Маринчешев, тя бе избита, стреля с две пропуски, Куйков е извършил нарушение срещу Станислав Ваклинов, което означава, че топката, разбира, ще бъде за... А не, има два наказателни дъра всъщност, разбира се, не е фал в атака. Този на Ивков. Имаше там някакъв сблъсък между Ивко и Станислав Ваклинов още при, при първото нападение на сините. И сега вече се поизостриха нещата и се стигна до това нарушение. В първия случай Ивко искаше нарушение срещу себе си заради удар през устата му. Това нямаше, вместо това той извърши фала срещу Ваклинов. И втория опит само успява да отбележи Станислав Ваклинов. Пет точки е предината на Левски, вече на последната минута на първата четвърт. Николай Иванов срещу Асен Великов. Иванов ще подава на Ивков, пресечен бе паса, но той си върна топката от Тихомир Чернокожев. Само на наказателната линия е Димитър Маринчешки. Ники Иванов не успя да му подаде, но Мартин Маринов е фалиран и той сега ще изпълни два наказателни удара, тъй като говорихме преди малко, Левски изчерпа лимита си. Нарушението е пет отборно. Той е на... 11-ти му бе показва Слачо Нучев, но 11-ти не е на терена. А всъщност не бе ли даден фал? Аз разбрах, че бе отсъдено нарушение. Няма такъв номер на терена, какво показва Слав Чудачев. Лъчезар Димитров ми струва, че бе до Мартин Маринов, но ако е нарушение, трябва да са два наказателни удара. Или пък да видя спряна на играта заради часовника, тъй като показват 11 секунди е заради времето. Слав Чудачев изглежда много убеден в това, което прави, така че ще... Явно не е било отсъдено нарушение. Пълно доверие тук в тази ситуация. Да, няма нарушение записано. Той обясни на секретарската маса и на двамата съдии, на двамата треньори бе обяснено, така че... Не успех за Макс Корниенко тук. Втори негов пробив остава така доста къс. Поредна добра атака, завършена от Станислав Ваклинов тук. Оправдава минутите със сигурност, които и доверието, което му се благословува. Станислава Ваклинов в тези минути. Около тук с тяло се намести и трябва да бъде похвален, разбира се, че изтича първи
на бърза атака Ваклинов. Сега с добра защита срещу Ники Иванов. Последната секунда на първата четвърт. Ники Иванов стреля. Не успява да отбележи. И така, след по-добър завършек на първите 10 минути, Левски взима аванс срещу Спартак Плевен в този матч. 25-ти кръг на националната баскетболна, който си играе в Правец. 24-17 за Левски срещу Спартак Плевен. Ние се разделяме за кратко и се връщаме за втората четвърт. Това е безкабелна телевизия с интерактивни функции от А1. Избери от телевизори Samsung и LG на цени от 14,99 на изплащане за 36 месеца. Само поискай А1. Състава на заводени от Димитър Ангелов състав. 7 човека от Левски са вкарали, само 4 за Спартакли. Това може би също е още един фактор, заради който Левски има аванс начало на втората четвърт. Една промяна състава на гостите. Джервон Пресли е на терена вместо Димитър Маринчешки. Петицата на Лески е същата, която завърши първата четвърт. Фивков добре затворен от двама. Това подаване от трудно може да мине. Топът се връща Фивков. Пак бе избита тя. Христо Захарев не е забравил тези бъркани отзад, които много често обича да прави веднага. Използва един от него своите специалитети в защита. Тук мулцово нарушение. Така че нови 14 секунди за Спартакли, в които да атакуват коша на съперника, след като нападението, с което те стартираха втората четвърт, не бе добре организирано, поне на първо време. Марта Мунио ще кара топката от игра. Пас към Ники Иванов. Там Джерон прес се връзка с Ваклинов. Няма сигнал. Ники Иванов пробива, пресича. Мас Корнеко под коша получава и Корнеко не успява да вкара. Бори се с той Пресли, най-накрая Корненко сломява да отбележи две точки и по този начин, разбира се, прекъсна една негативна серия от Спартак Плевен. 11-2 завърши, със серията 11-2 завърши първата четвърт за Левски. Сега втората епоха с Кожа Плевенчани. Христо Захариев към Лъчезар Димитров. Сам той на тройката, не точен е неговият изстрел, малко да е дефлял. Тук Цветомир Чернокожев обаче се пребори много добре. А за топката са малко да изпусне след борбата. Все пак тя остава във владение на Левски и тук отново страхотно действие на Станислав Ваклинов, въпреки че пропусна, действително беше много добро отиграване от страна на Ваклинов, а борбата за Христо Захариев дава пореден шанс за Левски да атакува. Цветомир Чернокожев отново от една и съща позиция, той не успява да отбележи стрелбата си от тройката. Видяхте и между двете четвъртини много малко по-скоро малък процент на успеваемост от стрелбата за 3 точки за двата отбора. Предвид колко много Спартак Плевен разчита на тази стрелба от разстояние, само една тройка през първата четвърт за символичния гост в днешния двубой. Две смени в състава на Левски. На терена се завръщат Джош Паркър и Зейноуса, Христо Захариев и Станислав Ваклинов. Ще седнат на резервната скамейка. Междувременно Джервон Пресли фаулиран там и също ще изпълнява наказателни стрели. Пропуска втори опит американският център на Спартак Плевен. На Джош Паркър ще започне нападението за Левски. Чернокожев за Сен Велик отново с трима по-ниски външни стезатели. Прекрасен пробив на Вучо Димитров и това са две точки. Видя коридора и го използва по отличен начин Вучо Димитров, който е минал в много добра форма в последния месец и половина, да кажем. И не случайно получава достатъчно други минути, може и повече да получи, както ми това го казах в мир преди гола. Ники Иванов ще отговори с две точки. Може би най-силните аплодисменти от началото на матча чуваме сега, по обективни причини, както и Мария ви каза преди малко. Нарушението именно на Иванов срещу Джош Паркър. Първо
за състава на Спартак Плевен във втората четвърт. Кендъл с Лъчезар Димитров. Тук не се реши Димитров да пробива отново. Търси Джош Паркър. Шут на Лъчезар Димитров на 3 точки. Отново неточен. Той тук съвсем ясно. Джервон Пресли фаулира Зейн Ноус. Призна си веднага. Бе видимо от самолет общо взето нарушението, което извърши американеца на Спартак Плевен, който в действителност все още търси място си в състава на плевенчани, но като че ли получава все повече минути за всеки изминал матч. Беше титуляр, ако не се лъжа, в предишната среща. Сега съвещание между тримата арбитри. Да, защото ще искат да гледат също така. Не знам дали за тази ситуация или защото Зейно хвърли топът към Славчо Нучев. Извини му се веднага, разбира се, но явно гледат за неспортсменско нарушение. Но, окей, задържа го, но както и Мария ви каза, той го държеше поне 3-4 секунди преди да бъде отсъден на фала. Докато арбитрите гледат ситуацията на повторение, вие също я виждате тук и вдигнатата високо ръка на Джервон Пресли. Другите два двубоя, които вече са към своя край от този кръг и се играят днешния ден, разбира се, академик Пловдив Ямбол и Берое Шумен, убедителни са и двата домакина. И академик Пловдив Вой с 21 точки към момента, още веднъж в четвъртата част и двата мача, Берое с и почти 40 точки води срещу Шумен. Явно беройци са намерили себе си. И са доста убедителни срещу иначе добре представящия се в последно време също тим на Шумен. Игра ще бъде подновена с карване на топката от Джош Паркър. Пък бе предупреден Костати Пазов да не се премества много страни, иначе ще получи техническо нарушение при следващия такъв случай. Джош Паркър вкара топката в игра, я подава към тук, що влезе Ники Михайлов. Заменил Чернокожев. Разбира се, Паркър към Михайлов. Той ще стреля за 3 и е точен. Ники Михайлов, втора тройка за Николай Михайлов в началото на двубоя. Тодор Торов недоволен. Ще връща Ники Стоянов и Божидар Аврамов. Ники Иванов се чувства отлично в тази зала и го не го показва с нов хубав пробив. Започна малко плахо Ники Иванов, но с такива пробиви като тези двата може да дойде повече самочувствие и да помогне на своя отбор. 5 точка прена за Левски. Ще стане ли 8? Не, борбата е за Макс Корниенко и той подава Ники Иванов. И Куивков за Пресли, който взе добра позиция. Пресли не успя да вкара, но отново има нарушение срещу него и ще изпълни два наказателни удара, но да видим на кого е нарушението. Но аз често казвам, не успях да разбера на кого бе отсъдено. Аз мислях, че е на Зейн Ноус, но очевидно няма срещу неговия номер. Може би е на Джош Паркър. Да, точно така, второ лично нарушение на Джош Паркър. Пак тези аплодисменти, които чувате за Ники Иванов, който бе заменен в този момент, заедно с Мартин Маринов. В игра Божидар Аврамов и Николай Стоянов. Да, нарушението на номер първи от състава на Левски Джош Паркър, второ лично нарушение за американския гард на жълтите в днешния двубой. Пропуск за Джервон Пресли, борбата отива при Зейн Ноус и възможно Левски отново да увеличи предината си. Ники Михайлов с нова тройка. Тук показва също един от младите баскетболисти в топ форма. За сините той имаше една лека контузия след купата, но сега отново не е загубил, докато е почивал тази форма. От другата страна Ивко Ивков с своя атлетизъм реализира също кош за Спартак Плевен и запазва дистанция от 5 точки само между двата тима. Нарушение в нападението, капитанът на заслона отсъдено на Зейн Ноус, а и Симеон Илиев се връща в игра на место Макс Корниенко. Състава на
Плевенчани, в този на Левски не сме видели и Марио Литъл в игра, който явно от тези играчи, които се получат почивка, поне всичко излезе от Димитър или по-скоро Сенивица Ради, че той няма. Други ще видим дали отхода на Глобоня да реши да го пусне Ангелов, Божидар Аврамов пък сега на позиция 1 за Спартак и Кристинисък посрещу Лъчо Димитров пропуска, но успява там да добави Стойков топката и само 3 вече премина за Левски. Асен Велико започна нападението за домакините. Проведен нормален тренировъчен цикъл Марио Литъл, така че по-скоро става въпрос за това, което поредна тройка на Ники Михайлов. Страхотно изпълнение на Михайлов. Почти от движение успя той да вкара тази тройка и наистина абсолютно впечатляващо представяне за Михайлов, който е с 12 точки вече в своя актив. Аз сме едва в 15-та минута от матча. Тук Джервон Пресли направи страшна, по принцип избягвам да използвам такива епитети, но глупости не знам, беше. Глупост, сапотия, без думи, какво ти да е, окей. Okay. Просто беше изключително излишно просто беше. Красиво, хубаво отиграване, завърши успешно и след това тук няма да от това повторение, може би от тук ще се види какво направи. Ударът не бе силен, естествено, но абсолютно излишен и неоправдан. Явно може да би си имат някаква закачка, но окей, защо ти е необходимо в тази ситуация да го правиш за едно осеточен. Не спочнем сме решение в тази сметка да отрива, но за едно осеточен при първи опит. Има още един и топката ще бъде за състава на Левски след това. Взе едно ос не от хората, с които някой би искал да си има проблеми. Така да го кажа. Предвид физическите му данни и качества. В действителност изключително лъчезарен човек, но все пак да си срещу него вероятно не е най-приятното нещо. Мина и замина това действие на Джервон Пресли с наказателни удари от страна на Зейно. Се размина ситуацията. Тук Славчо Нучев, играта е спряна, тъй като Славчо Нучев обяснява на секретарската маса. За резултат става въпрос, тъй като със сигурност Спартак Плевен не е 29, а трябва да е 28 в коша на Джервон Пресли, който просто не бе вписан, а пък малко по-рано ми струва, че бе вписан един наказателен удар на Пресли, на таблото поне, който при малкото е пропусна два опита, когато бе застанал линията. И затова сега гледат протокола съдиите заедно с дежурен представител Петър Цачев, за да би трябвало 37 на 30 да е резултата в полза на Левски. Няма сега Цинтърски с статистиката, но да, в протокола и в статистиката трудно такава грешка би могла да фигурира. Сега в момента мисля, че резултатът е напълно коректен. Матчът между Берое и Шумен междувременно завърши при резултат 105 на 68. Академик Пловдив обаче са вкарали повече. Вече 111 точки са вкарали Академик Пловдив. Също 86 на Ямбол. Един много, много резултатен сблъсък. Резултатът е 37 на 35 са минутите, които остават до края на това първо полувреме. Къса стрелба на Асен Великов. Христо Захариев отново е на терена за Левски, заменил Лъчезар Димитров. Тук Венцислав Петков с много ефектно изпълнение успява отново да отбележи. И прекъсване за отбора на Спартак Плевен в полза на Тодор Тодоров. Казах ви 105 на 68 крайен резултат между отборите на Берое и Шумен. Да чуем какво има да каже Тодор Тодоров на своите баскетболисти.
Ще за нападение е Тодоров, но ако имат нещо като да е недоволен от защитата и от това, че Ники Михайлов как в момент, когато е под пара целия матч, всъщност остане да стреля самия 4-4 от далечно разстояние Ники Михайлов и това така прави нещата по такъв начин, че Лески да има аванс в резултата и... Докато се готвят да стартират тези финални 4:48 до края на полувремето и финалния резултат в Пловдив, да ви кажа, 113-88, ако не се лъжа, и рилски спортист в един матч бяха вкарали 113 най-резултатне. Майстрите бъро имаха повече преди 10-тина дена. Възможно е. Но страхотна резултатност от страна на академик Пловдив, а не и на Ямбол всъщност, 113-88, много резултатен като цяло сблъсък. Тук топка. За кого ще бъде топката в сериозен спор? Дори да е Спартак Плен, може би наистина Джейвон Преси трябва леко-леко да си успокои поведението. За когото и да е топката, поправят тук решението си. Арбитрите, бързо реагира и Славчо Ночев там и след събеседването с Николай Цинцарски, съдиите промениха решението и 14 секунди се връщат. За нападение Тити Папазов там от пейката на Левски, мисля, че иска да си останат 7. Да. Това в интересните не съм сигурен имаше ринки или не, но както и дори и 7 да бяха останали, достатъчно бързо плуваха спартакли, никаква съпротива в защита в случая от страна на Левски. Там Ник Стоянов с отлична защита, краде топката, шанс за бърза атака, Ивков получава, той ще завърши, не, отказа се след това нарушение на Зейн Нолс, който ще прати Симеон Лив на наказателната линия. Висна Ивков. Добрата защита тук на Венци Петков и Ники Михайлов и нарушението на Нолс виждаме тази ситуация, в която спана за главата сам, знаеки, че може би пропусна добра възможност да завърши успешно това нападение, но все пак Симеон Илиев ще има шанс да намали заставането. Първи успешен опит в показателната линия за Илиев, което той става деветия състезател на Спартак Плевен с отбелязани точки, са 9 са и тези от състава на Левски. На практика всичките, които са играли и от едната, и от другата страна са се разписали. Христо Захариев с нова страхотна асистенция към Станислав Ваклинов. Този път Ваклинов завършва, оползотворява паса, така че да се превърне в асистенция. Наистина страхотно включване на Станислав Ваклинов. Двамата с Ники Михайлов в днешния матч наистина показват много добро ниво. Джервон Преси изключително много се радва като детенце, когато успя да вкара кош. Треснизът го прави без значение каква е разликата, иначе те прекъсвам. Да. Дали е полза на неговия или в на съперника. Той просто се радва, когато успее топката да мине през ринга. Това му носи някаква неописуема радост. Тръгнах да казвам за Ники Стоянов, за Ники Михайлов, разбира се, и за Станислав Ваклинов, които общо имат 20 точки до момента от 41 на Левски. Така че наистина страхотни изяви за тях. А тук Джирмон Пресли
познайте какво направи. Това в нападение успя да направи Джервон Пресли. Трето нарушение на сметката на американеца, за което си говорим доста в днешния двубой, но действително се една много колоритна фигура. Ники Михайлов тук с пореден опит за три точки. Този път вече не успя Николай Михайлов да реализира бързата атака на Спартак Плевен без Пряна. Позабави се там тя. Ники Стоянов обаче намества отлично Ники Михайлов под коша и вкарва две точки за Спартак Плевен и прекъсването сега ще е за отбора на Левски. Тайм-аут, който взе този Тодоров преди малко в рамките на 2 минути и половина. Спартак допусна само 2 точки в коша и така успя да намали изоставането, което има състава от Плевен. Видяхте, все нормално преди това краткото разстояние до кратка разправия тук правец, за да има фенове. Продължават тук претенциите на менеджера на Спартакли за едната точка, Богдан Петков, за едната точка, която бе първо вписана за Спартак след това. И наистина всичко тръгна от едни два наказателни удара, които изпълни Джервон Пресли, които не отбеляза след тях. Бе вписана една точка за състава на гостите и после това бе коригирано вече. Но да не забравяме, че има първо хартиен протокол и второ електронна статистика. Така че каквото и да пише на таблото, когато има две и хартиен протокол, и електронна статистика, и не може и двете, и при двете да има проблем. Продължават Цинцарски на секретарската маса и ще обясни на Тодор Тодоров. Наистина, ако в протокола и статистиката пише едно и също, е ясно, че така се случили нещата. Да. Тук дискутирахме темата и с Светлана Стоянова, дългогодишен рефер, една от най-добрите дами арбитри в страната ни. За съжаление вече отказала се от тази професия. Беше и международен рефер тя към ФИБА. Така че трябва просто да се провери, може би, какво се случва в протокола. И не е рядко в интерес на истината, когато бъде написана точка някъде по погрешка или когато бъдат написани две вместо три точки или обратното, да се навакса някъде с обратното съответно действие и в статистика, и в протокол. Така че спорна топка след тази битка между Асен Великов и Ивко Ивков. Асен иска и смяна, тъй като играе с превързан котре на лявата ръка. Явно получи пак удар там в тази зона и поиска бърза смяна. Тя се случва и Джош Паркър влиза на мястото на Асен Великов. Ничико Ивков много агресивно в защита, бе на път да примири Велико да сбърка първата страва на Хри Захарев от тройката. Е неуспешна борбата е за Николай Михайлов, който бе на точното място, но и 14 секунди за домакините. Станислава Кънф иска топката, връща на Захарев, той отново ще стреля, отново идва къс с шута му, но
ще му трябва време на Захариев в матчове. Минути, а Божа Аврамов стреля за раместото от бърза атака. Не успява да вкара. Божа Аврамов. Сега Джош Паркър, Ник Михайлов, топта Венц Петков получава фъгла стреля и той... Тук ще да кажа, че стрелата е неуспешна, но... Помогна му кошата. Да, тук ринговете обикновено са така благосклонни към стрелците. И стрелбата за 3 точки успешно. Това е 6-та тройка за Левски. Племечани си остават само с една. И Кивков ще опит да ги направи. Не го прави с отличен шут, за да върне разликата на 3 точки само. Последни 91 секунди от това интересно първо полувреме. Венци Петков подава той към Христо Захариев. Още един опит на Христо Захариев, но успешен. Хвърли той топката към коша, искаше нарушение с себе си, но такова няма. Вместо това бърза атака за Спартак Плевен. Тук Ники Стоянов и цялата пейка на Спартак скочи, тъй като искаха да има кош. Вместо това обаче чист чадър. Видяха съдиите и сега нарушение има срещу Венцислав Петков на Ивко Ивков. Ето тук за тази ситуация претендираха, че нямаше как и ние да видим какво се случва в този момент, но съдиите бяха доста безапелационни при своето отсъждане. Христо Захариев сега отстъпва мястото си на Лъчезар Димитров. Една минута остава до края на това първо полувреме. Ще видим на почивката какво точно се е случило и в тези спорове за резултата. Венци Петков, точен е гардът на сините. 46-41. Влизаме в този момент, в последната една минута от първото полувреме. Тази страна Ивков няма да успешно. Симеон Алиев там взе борбата. Има сигнал за две точки. Явно, да, Станиславов Димов си признава, че е дръпнал мрежичката. И така е попречил на Илиев или пък ръката му да мина. Няма значение. Важно, че тук Спартакли получават своите две точки. Отново три разлика. Но има съпление за там на Левски. Ще има вероятно такова и за Спартак. Паркър за Ники Михайлов. Около тръгва Ники Михайлов. Хвана Николай Стоянов на финт. И това е трето лично нарушение на Ники Стоянов, който се върза тук на отиграването на Николай Михайлов. И Михайлов тива на линията отново с добри действия. Крилото с номер 11. Виждате тук категоричен фан на Николай Стоянов. Трети за него. Пусна първи опит. Следателят с номер 11, Струмич Чефодор Соров, който иска да взима тайм-аут тук, за да начертае на своето... А, не. Не взе тайм-аут, въпреки че има. Прекъсване, разбира се. Смяна за Левски. Джош Паркър отново е с две лични нарушения. Затова на негово място в тази защита на Левски ще играе Асен Великов. Коча Йовович минава. Труден пас за Йовович към Ники Стоянов. Отново топката се връща към Коча Йовович. Този път неговият пробив стига до нападение. Доста добре се справи Коча Йовович, но за малко не му достигна да реализира там. Вместо това Венци Петков, дали ще успее да стреля? Венци, да, прави до последната секунда и на Венци малко не му достигна, но така, при този резултат 47-43 завършва и първото полувреме между Левски и Спартак Плевен тук в спортния комплекс в Правец. След малко отново ще бъдем заедно. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и нов 1500 лева начален бонус казино. Отново. Не, няма, разбира се, съмнение в...
всичко това 4 точки е предината на Левски. Просто явно от къде ще бяха наистина от това, че отдавна не са в тази зала. Така водили двубой на такова ниво, се допускат и грешки, но грешки. Стана думи в протокол и статистиката показват едно и също, така че то е меродалното. Коч Йовович, Николай Стоянов, Симеон Илиев, Божидар Аврамов, Макс Корнеенко за Спартак Плевен започва от второто по време. Джош Паркър, Зейн Ноус. Тук Ники Стоянов хубав пас получи, но не се умя да отбележи. Джош Паркър, Зейн Ноус, Николай Михайлов, Джазар Димитров и Вентислав Петков. Зейн Ноус тук получава и открива точкови актив за Левски през второто по време. Божидар Аврамов тук зачуди се дали да стреля, вместо това проби и извади топката към Симеон Илиев, който стреля за две точки, но не е точен. Макс Корниенко изпусна първо топката, след това искаше и нарушение срещу себе си, в крайна сметка аут. Но топката ще остане в владение на Спартак Плевен. Междувременно в Русе се играят полуфиналите. Игра си купата на втория ешелон в България. Българска баскетболна лига. Само набързо там да кажем, тъй като според мен е една малка изненада, тъй като Балкан, втори отбор на Балкан, е победил Хебър. И така Олимпия Ямбол с Станислав Говедаров в състава ще играе на финала срещу втория отбор на Балкан от Ботевград. Тук тройка на Венца Петков прави разликата 9 точки за втори път в двубоя. Сега има нарушение на Николай Михайлов срещу Симеон Илиев. Т.е. 14 секунди за нападение. Ще има за Спартак в този момент. Дарана ще вкара топката в игра. Интересно решението на щаба на Плевенчани да започне с Макс Корнеенко на позиция 5, нито с Маринчешки, нито с Пресли. Това второ по време вече на Корнеенко му чужда тази позиция, но просто чисто като физика отстъпва на Зейнолс. Ники Стоянов хвана това подаване, макар че той без Божидар Аврамов не за него, но все пак намира начин Стоянов да отбележи своята 13-та точка и съответно първи две за става на Спартак след почивката. Лъчо Димитров не си добър защитник, това смятам, че сега цялата набала го знае, но срещу Ники Стоянов, който е доста по-превъзхождащо физически, му беше малко трудно там да се справи в защита. Зейн Ноус тук извършва крачки при това последвало нападение на Левски. При отсъствието на Чавдар Костов все още на Димитър Ангелов му се налага да прави различни ротации на гардовите си позиции, за да запълвате това отсъствие на Чавдар. Тук Макс Корниенко най-после успява така да получи малко свобода, за да отиграе топката и това, разбира се, дава резултат с две точки за Спартак Плевен. За едно срещник Стоянов трябва да внимава, той с три лични нарушения. Добре задържа позиция. Ноус чудесно към Лучо Димитров, той с екстра плана към Джош Паркър. Много хубаво отигра на спадството от Джош Паркър. Кинтира съперник и след това имаше достатъчно време, за да стреля спокойно и да отбележи тук своята 8-ма точка. Божа Аврамо пропуска за 3. Макс Корниенко е фаулиран от Зейн Ноус, ако не се лъжа отново, който бе изостанал в случая не от 11-ти номер, от Николай Михайлов, значи за когото това трябва да е трето лично нарушение. Първия в състава на Левски с 3 фала. А след този неточен шут на Божидар Аврамов, Спартак продължава да е само с 2 точни изпълнения от разстояние. 2 от 11 вече. Тодор Торо говореше, че Плевенчани загубиха четвърфинал за купата заради страхотна стрелба на Левски. Не само заради това, разбира се, но тя наистина бе изключително тогава. И днес Левски има сериозно предимство именно по този показател. Тук няма нарушение според съди срещу Лъчо Димитров. Божа Аврамов обаче пропуска тройката. И сега ще успокоят темпото. Не, няма да го успокоят. Джош Паркър е на друго мнение. Има защо да е на друго мнение. Страхотен пробив, две точки за него и отново 9 таван за домакините.
тук отлична защита на Венци Петков, който спря топката да стигне до Божидар Аврамов. Венци Петков тук с бързата атака, бърз шут и на Джош Паркър. Не точен, обаче топката само близа ринга. Не бе много близо до това да отбележи. От другата страна, тук бърза атака, Коста Коз на Симеон Илиев. Страхотна крачка на Симеон Илиев. Реши, че така и така е тръгнал. Да, да си завърши работата. Имаше опции за подаване, със сигурност, но няма си бе наумил, че се завършва само на решение на Макс Корненко първо за него, първо за отбора. И малко успокоение на нещата за тези две бързи така нападения, бърза размяна на топката за двата отбора. Джош Паркър тук получава за Левски 7 точки преднината на Левски в момента. Отличен пас на Джош Паркър към Лъчезар Димитров. Много къса дойде обаче неговата стрелба от тройката. Ники Настоянов тук завършва по перфектен начин бързата атака от другата страна. Добре се възползват плевенчани от пропуските на съперника. Бързо успяват да хванат борбата те и да атакуват успешно в последствие. Нарушение в нападението на Зейно, също трето за него. Много сказване, но двамата съдии в абсолютен синхрон отсъдиха тук това в атака и показаха след това, че Зейно се държал за кръка своя съперник. И ще бъде заменен тук, разбира се, център с 87. Тук хубаво повторение. Да, вижда се как задържа за гъщетата, но с случай Макс Корненко. А Цветомир Чернокожев влиза в игра. Ясен Велико също. Спартакът Бездар Аврамов излиза Мартин Маринов, чието родители и чието син, разбира се, са в залата преди минималното разстояние между Ботевград и Правец. Разбира се, пътуват навсякъде, когато имат възможност да го подкрепят своите двама сина. Един от двамата не е на разположение, Николай Маринов с проблеми и не е в групата. Но пък Ники Иванов се включи чудесно като втори гард през първото по време. Коча Йович за Спартак. Мартин Маринов иска заслон тук. Има нарушение на Коча Йович именно при поставянето на заслона. Изпускам гърдите, да, той с ръка. Да, видяхте го и на повторението. Беше да малко втрани от топката ситуацията, но тук Серафим Петров я видя доста добре. Нападение за Левски организирано от Джош Паркър. Паркър намира Венци Петков. Не се реши той да стреля. Тук атакува. Отлично от коридора използва Венци Петков пред себе си. Ники Стоянов вървеше с него. Но Венци беше с малко половин крачка по-бърз пред него. Успя да реализира Макс Корниенко с опит за три точки. Борбата за Кочи Йович, който добавя топката там пред Джош Паркър. Им върви наистина плевенчани днес стрелбата от далеч. Въпреки това в мача, както се казва, Чето Чернокожа взе добра позиция. Паркър не му подава. Тук ще има бърза атака за Спартак и Симеон Илиев я завърши за битка, което принуждава Димитър Ангелов да вземе първото за второто полувреме. Прекъсване. Левски все още води предината е 3 точки, но Димитър Ангелов явно е доволен от различни неща от това, което неговият тим показва в най-вероятно и нападение и защита и затова решава да вземе прекъсване. И преди малко точките, които получават сините след борба. Борба в защита за Спартак Плевен и много бързо след това топката стига до коша на Левски и получават те лесни кошове в тези ситуации. Отделно и с борби в нападение Спартак имат предимство 10 срещу
Три са точките от втори шанс в полза на плевенчани и се възползват максимално от отсъствието на Ивица Радич, което се усеща именно под двата коша. А и присъствието на Марио Литъл със сигурност, да, го няма, това, че го няма, отнема много от вниманието на противниците. Ето го и Станимир Маринов, заедно с физиотерапевта Иван Касапов, за кратко на вашите екрани. Още веднъж Балкан явно днес не тренира, а Балкан 2, вторият отбор на Ботев Гърчани, се класира за финал на купата на втория ешелон в България ББЛА. Борбата, топката по-скоро излезе от Макс Корненко, но ще се води отборна борба в нападение. Добра работа свърши Ваклинов след пропуска на Пицо Захариев, който все още не успява да вкара от игра и се остава с двата успешни опита от наказателна терена, но в неговия случай и най-добрата мина, че просто е на терена. С жълто-синия екип Цвет Чернокожев стреля за 3 и е много точен. Цветомир Чернокожев, първа тройка за него, осма за домакините. 6 повече имате от Спартак Плевен и разликата е 2-6 точки, така че плевенчани от тази гледна точка могат да се доволни. Тук Коч Йович не успява с това подаване. Грешка, бърза атака на Левски, завършена от Венцислав Петков. Тайм-аут веднага реакции от Тодор Тодоров след мини-серията от 5-0 в полза на домакините. Логично да реагира и наставникът на плевенчаните, като не трябва те да позволяват разликата да нарасне значително, за да имат шансове в края да чуем, може би, може да кажа и Тодор Тодоров, ако успеем, разбира се, как ще прави промени в своята петица. Божидар Аврамов влезе в игра. Екрани и Николай Стоянов, напълно логично отбелязано неговото представяне в днешната среща от нашия редактор Димитър Педев. С 15 точки до момента Ники Стоянов най-резултатен не само в тима на Спартак Плевен, но и изобщо от двата отбора. Пуска Ивков от тройката, бе отворена, много сам бе Ивков. Мартин Маринов сега получи след Космионлиев на набората. Нападение интересно е, че Мартин Маринов, тук Чернокожев избива топката. Мартин Маринов много добре пазен по периметъра от Станалевски. Логично, разбира се, но са взели по-специални мерки за него. И той няма нито една точка до момента. Има само една стрела тройката в първото си включване, още в първата четвърта. А той знае, че е най-добрият стрелец в състава от Плевен, но сега може би Божо Аврамов не му даде, нямаше време. Тази страна Божо е много близо това да бъде успешно. Топката трябва да е за Спартакли. Браво на Ивко Ивкова в тази ситуация, за начин, по който се пребори. Съответно, че на този всяко се загуби за миг концентрация и това бе наказано. Продължават Спартакли с атака от 14 секунди. С нов опит, разбира се, да намалят своето изоставане. Ето го Мартин Маринов, беше на тройката, но разбира се зорко охраняван от Венцислав Петков. Нямаше никакъв поглед към коша. Коча Йович също тук погледна към коша, но вместо това прати топката към Божидар Аврамов. Много неточно. Христо Захариев тук искаше нарушение срещу себе си, вместо това само аут. Отсъдено сама Серафим Петров. Наистина искаше. Христо Захариев претендираше, че срещу него е било извършено нарушение. Съдините обаче не вижда такова. Станислав Ваклинов към Асен Великов, Великов към Цветомир Чернокожев. Отлично раздаване на топката и тя стига до Станислав Ваклинов под кошието и Ваклинов фаулиран от Мартин Маринов в тази ситуация.
пускат днес спортсменско нарушение срещу Станислава Кринов тук от Щавана. Домакините и Николай Цинкърски заедно с Сърбин Петров ще иска да гледа повторение на тази ситуация. Виждате и вие за кратко видяхте какво гледат съдиите там. Ето този кадър. Положение Ваклинов ще изпълни два наказателни удара и разликата може да стане за първи път двуцифрена, но въпросът е дали топката след това ще остане за състава на домакините, който наистина играе много агресивно. Особено в защита и да, в крайна сметка не спортсменско нарушение, виждате и вие повторение от отличен ъгъл. В този момент два наказателни удара за Ваклинов, топка след това за Лески, второ не спортсменско нарушение за Спартак в добоя след това на Джервон Пресли след негов отбелязан кош. Едно безумие, което направи Ваклинов след цял сезон. Много работа с Божидар Георев. Се вижда, че има ефект от... Не е окей, пропусна втори опит. Си спомням как в началото на сезона той дори се страхуваше да стреля към коша. Пък показателната линия често бе 0 от 2 опита. Днес вече колко станаха? 9 точки. Мисля, че са за Ваклинов и играе един от силните си мачове, което е добра няма за Лески, разбира се, Захария се поколева. Ваклинов отново взема чудесна позиция под коша. Ще завърши сам пропуска, взима си топката, пак пропусна обаче там под самия кош Ваклинов и разликата остава 9. Симеон Илиев вали топката към Божидар Аврамов на тройката и Божидар тръгва с крачка. В тази ситуация Джош Паркър. Отново на терена за мен е той Венцислав Петков. В състава на Левски смяна ще има и за Спартак Плевен на терена обратно. Николай Стоянов ще се завърне, а също така и Джервон Пресли, който влиза на място на Симеон Илиев, Кочелович, пък заменен от Ники Стоянов. Както разбрахте, Джервон Пресли, погледнах специално, тъй като ми бе интересно, за 7 минути има 7 точки отбелязани и няма пропуск в изпълнението си от игра, за сметка на това 3 пропуснати наказателни удара, но иначе няма пропуск. Станислав Ваклинов тук стреля и за 3 точки, не бе никак далеч от това да отбележи. Борбата пък за Асен Великов, а тук не успя Христо Захариев да отбележи. Нямаше смяна според мен там на притежанието на топката. Върната отсъдена в случая, Кичи Ивков не успя да овладее изобщо тази топка, т.е. не съм сигурен дали Захариев игра с нея. Да. Пресни си мистро, Чивков не успя да я овладее, така че я загуби, така че по-добре в случая Спартак може би имат някакви претенции, че няма върната, но по-добре за тях в случая, че е върната и че остава тяхно владение с 14 секунди. Божидар Аврамов срещу Асен Великов. Аврамов сега ще стреля може би за 3, го прави и най-накрая Спартак успява да отбележи нова тройка, трета е за Кадел за Божа, над Божа Аврамов и в много важен момент, тъй като двата тима някакви поредни нападения не успяха да се разпишат. Джош Паркър, фаулиран от Ивко Ивков, четвърто отборно нарушение. Тук за Спартак, добър фаза. Ивков, разбира се, 91 секунди, още от трета четвърт не остават. Лески има аванс от 6 точки. Мария ви каза Джервон Пресли, интересно, че Митко Мариничешки игра цялата първа четвърт и от тогава капитана на Спартак не е влизал на терена, дали е проблем, дали е нещо друго. Може би ще разберем от Тодор Торо след така на матча. Хрис Захария пак стреля, отново пропуска Ваклинов с тъпотна изява. И взима борба в нападение. Джош Паркър пробива. Тук не знам какво стана. Нарушение отсъдено на Паркър. Така че по начин, по който скочи, очаквах да има крачки. На Джервон Пресли. А, да. Точно крачки са, иначе Джервон Пресли си вдигна ръката. Факт, че имаше контакт. Нарушение, да, смисти...
имаше и сигнал от един съдия да почне да тръгне да му отсъжда на Пресли нарушението. Вместо това обаче все пак крачките, които ти казах, бяха факт на Джош Паркър, бяха отсъдени напълно резонно в тази ситуация. Тук постави Слон Пресли на Вождар Аврамов, който сега пък намира Ивков. Топката бързо се придвижва там между играчите на Спартак, но времето за атака е все по-малко. Вождар Аврамов напада сам и е спрян от Цветомир Чернокожев без нарушение. Дръжи се за лицето Вождар Аврамов, но съдиите не спират играта в тази ситуация. Асен Великов с шутовта, тройката точен е Асен Великов, а Вождар Аврамов вече се справи на крака, въпреки получения удар в лицето. Скоро тук видяхме повторение, след като Чернокожев блокира стрелбата му, така натисна топката, че го удари в лицето, не че има удар по друг начин, но факт е, че Божни успя да се върне време в защита, от което пострада неговия добър тук отсъдено първо нарушение на Ваклинов, след като той го успори. Не бих казал, че бурно направи Ваклинов или не знам, освен да е казал нещо, Ваклинов има претенции. Което не сме чули, да, да. Има претенции за нарушение срещу него, но кинтърски отсъди техническо нарушение на Ваклинов. Така че три наказателни удара ще изпълняват плевенчани тук. Всичките ще са от Божидар Аврамов. Това е за техническото, вече двата отбора трябва да влязат вътре в правилните. Божидар ги подканя. Подканя ги да останалите баскетболисти да си заемат местата там около него. Да скачат. Асен Великов дискутира темата с Николай Цинцарски. Не веднъж сме отбелязвали, че абсолютно необходим диалог, разбира се, на едно съвсем нормално, спокойно ниво между играчи и съди двете страни. Със сигурност трябва да си комуникират, да могат да обменят впечатления, за да могат и двете страни, разбира се, да се изпълняват функциите по-добре. Иначе два спешни от трите опита за Божо. 7 точки Иван Залевски и до последно ще държат домакините. Топът има 5 секунди разлика между двата часовника. Асен Великов, Цецо Чернокожев финтира Пресли, но при тръгването Цецо Чернокожев прави крачки и така остават 5 секунди 2 десети за Спартак, в които те да атакуват последни в тази трета четвърт опита да намалят своето изоставане, което е 7. Божидар Аврамов в това нападение. Един на един играе, той с Станислав Ваклинов, но Божидар Аврамов е спрян чисто там и свършва времето. Искаше кош Божо. Не видях някой от съдиите изобщо да реагира на това негово искане и така приключва тази трета четвърт, 67 на 60 в полза на Левски. Разликата се запазва минимална в полза на сините. Рекламна пауза и се връщаме отново в спортния комплекс Правец. Броени дни до финалното златно тегляне на бонус игра Тръпка за злато. Питилство на нападение тук яхти кмета на град Правец Румен Кунински в средата на този кадър. Гледаща тази среща, логично разбира се, малко, предполагам малко са забавленията в развлеченията по-скоро в град Правец, особено когато все още навън не е най-топлото време. Така че когато има матч за първи път от толкова много време от Националната баскетболна лига, логично и господин Кунински да е в залата на национална последната четвърт с атака за Левски. Паркър, Ноуз, Великов, Димитров, Чернокожа, грешка на Паркър, Аврамов, Ники Стоянов, Мартин Маринов, Джерон Пресли и Филков на терена за Спартак. Боже, Аврамов не успя да довърши това нападение. Нов шанс за Левски, нарушение на Джерон Пресли. Категорично, но добро нарушение, ако не мисля, че беше при стрела, разбира се. Поне моето мнение вече не е при стрела, но пък са отсъдени два наказателни удара за Паркър и два и четвърто нарушение за Джерон Прести. Докато Джош Паркър изпълнява наказателните удари, долу зад скамейката на Спартак Плевен едно русо момченце е опънал един огромен плакат в подкрепа на Спартак Плевен. Наистина
понякога такива хубави кадри ни карат, хубави неща, които виждаме в залата, ни карат да си спомняме и ние на времето. Колко много сме се... Не, че не се вълнуваме пак толкова много, но тези детски емоции от баскетбол, колко са приятни. Божидар Аврамов сега с още една точна стрелба за 3 точки. Да, може би целият матч не им вървеше и точно от тройката, но тези две тройки на Божидар Аврамов абсолютно ключови в днешния матч. Дошли в момент, в който Левски може да се откъсне и на двата пъти Божидар Аврамов с шутова тройката точни изпълнения успява да върне. Нещата на това ще е край на матча за Джервон Преси, така го виждам аз поне. Пето лично нарушение за Джервон Пресли, който с... Там някъде се е получил объркването, защото вишната билото срещу името на Джервон Пресли и срещу номера му по-скоро с 6 точките, в статистиката са 7. И така 10-на минути игра за Джервон Пресли, 7 точки, 2 борби, грешка и тези 5 лични нарушения на сметката на американския център Макс Корниенко в игра. Асен Великов доста се отдалечиха от коша действията на Левски. Зейно се на тройката почти. Няма много време Зейно, са Макс Корниенко се справя отлично в защита и му отнема топката там. Отново Корниенко, а не Маринчешки, което е интересно. Пак Божа Аврамов е сам, този път ще пропусне, кой ще вземе борбата. Джош Паркър по-бърз от Мартин Маринов и Николай Стоянов. Паркър прекрасно за Чернокожев, който е фаулиран от Корниенко, ще отиде на линията за два пита. Ако вкара втори, ще бъде заменен от Венцислав Пеков и Лечки ще отговори на по-ниската петица, която... А не, Венци Петков заменя Асен Великов. Той мисля, че показа, че изпълнителя ще сменя Петков, но явно аз просто не съм взял добре. Няма да тръгнат с примерно на Спартак или с по-леки състезатели на позиции 4-5 да са домакините. Ако Чернокожев кара първи опит за плюс 5 аванс за Левски, вече 6 за Чернокожев. Божидар Аврамов, заслонът Макс Корниенко, да движи се пак отново много бързо топката и страхотно подаване на Мартин Маринов към Божидар Аврамов, който отново е точен, но тук страхотно не си видя Марто Маринов там своя съотборник и го намери по конец буквално. А Божо не сгреши с едно добро нападение. Венци Петков тук фаулиран от Мартин Маринов. За Мартин Маринов това е второ лично нарушение, така че не е особен проблем за Тодор Тодоров и щаба на плевенчани, но праща Венци Петков на наказателната линия, тъй като Венци Петков нападаше вече коша в момента, в който бе фаулиран. Марто Линов преди малко ни показа едно така по-умение, което го има още от юношеските години, но предвид това как се ролята, която имаше в отборите, които играеше. Основно на стрелеца рядко виждаме тези изпълнения на Маринов с подавания. Иначе той има много добър поле върху играта. Боже, Аврамов с много трудна, но отново успешна стрела от тройката. Типично за него с малко настрани отскачане. И отново 3 точки разлика. Чернокожев излага съперницата, но Макс Корниенко го спира със страхотен чадър. Тук има нарушение на Лъчезар Димитров срещу Ивков при... Все, че Ивков размина Димитров. Претенция сега претърпи за неспешно нарушение, но не ми се струва, че има основание за подобно нещо. Просто игра за топката Лъчезар Димитров, не нещо по-извънредно грубо. Тук факт е това нарушение.
за Лъчезар Димитров, второ за него, второ и за отбора му, докато Плевенчани вече изчерпаха лимита си. Също първо за отбора му изчерпаха лимита си Плевенчани за тази последна четвърт и то много рано, което може да покаже фактор в края на гола. Отново за рано получи от Мартин Марин. Той сега изтрува, че е време да стреля, прави го, но късно ще е стрелбата. Сигнал за нарушение на Джош Парка, който се е подложил на Макс Корниенко. Техническо нарушение и за Димитър Ангел заради реакцията му в тази ситуация, така че един наказателен бърз ще изпълни Божо Аврамов. Трети фаул на сметката на Джош Парка ще бъде това в днешния двубой. С по три нарушения в състава на Левски още Николай Михайлов и Зейн Ноус. Заето и от състава на Спартак Плевен няма играч пряко застрашен от това да напусне терена за наказателни за нарушения към момента. Разбира се, извън вече ни напуснали терена Джервон Прес с 5 фаула. Нещо, което не е изненада и не му е за първи път. Абсолютно, но достаналите общите с по 3 фаула Ники Стоянов и Макс Корниенко. И Ивко Ивков поставяйте. Топката остава за Спартак Плевен в тази ситуация. Божидар Аврамов опита се хитро да намери Ивко Ивков, но пас му бе много труден за овладяване от страна на Ивков и топката е в аут, но само две точки е разликата в този момент. Минутите до края на матча изтичат все повече. Със сигурност не можем да се оплачем от липсата на екшен, който ще видим в тези последни минути. Венци Петков към Джош Паркър не стреля той. И нова грешка тук на сметката на Левски. Този пас на Джош Паркър бе някъде във ъгъла, но там нямаше негов съотборник. Ники Михайлов заменя Цветомир Чернокожев в състава на Левски. Ники Михайлов, който не спирахме да хвалим до момента, така малко повече почивка получи в последните минути, но сега е обратно на терена. Отлично защита на Венци Петков, който краде от Божидар Аврамов. Аврамов тук. Отсъдени са две точки за втори път. Не, първото по време ще нарушението на Божо. Тук съдиите категорични. Ще отсъдени две точки. Виждате ли е по време беше точно на върха, като че не топката беше в този момент. Много трудно, но изключително комплицирана ситуация. Тук Божо според мен просто афектиран от грешката си преди малко и от факта, че бяха не му се получи чадъра, извърши едно нарушение в нападение срещу Венцислав Петков. Съответно много неуспешно притежание на топката от състава на Спартак Плевен и Левски с шанс да се откъсне още повече. Николай Михайлов за Джош Паркър, не, за Лучо Димитров. Тук агресивна игра от Марто Миринов. Зар Димитров ще стреля за 3 и няма да вкара Ивко Ивков. Ще... Не успява да вземе вратата, но топката излиза от Николай Михайлов. Ивко Ивков ще изнесе в предно поле топката за Спартак Плевен. Николай Стоянов пазен там от Лъчезар Димитров. Божидар Аврамов отново в един отбор тук с Венци Петков. Макс Корниенко. Отлично изпълнение на Макс Корниенко. Много добре използва тялото си, за да си изпроси нарушение там от Зейноус. Не бе особено сложно Зейноус да извърши нарушение в тази ситуация, но много умно изигра Макс Корниенко. Тази ситуация тук Серафим Славчо Нучев, представите, дава сигнали към пейката на Спартак Плевен малко да се успокои, тъй като тя скочи, разбира се, въодушевено, вдъхновено. След това изпълнение на Макс Корниенко, който прави разликата една единствена точка с 5 минути и половина до края на матча. Зарден Трос ще вкара топката в предно поле, след като Ники Стоянов не позволи на Джош Паркър да я получи. Вече Димитров ще се върне към ролята да е организатор на нападението. Поне време, но Паркър към Венцислав Петков.
тръгнат на крайната линия, затворени от Корнеко и от Аврамов. Избяга много далеч тройката Петков. Тук риск от страна Божидар Аврамов, който не се оправдава. Петков си взе борбата, пропуска. Боже, Аврамов през двама, по-висок от него взима борбата. Страхотен дрибъл, ще изгуби ли топката, а не остана, загуби в крайна сметка. Боже, 3-1 с домакините и успяват да карат чудесна пропусната възможност. Тук Боже Аврамов води на вълната на емоцията. Ми се струва, че просто трябваше да се успокои и да има постоянно нападение. Наистина много хаотично се случиха нещата и топката беше в краката на Макс Корниенко, който все пак е доста висок човек из него. Топката беше много, много сложна за овладяването. Още една грешка обаче за Спартак Плевен. Със сигурност бързите атаки са това, което носеше успех на Спартак Плевен през първото по време, но в момента тези бързи действия като че ли предизвикват изключителен хаос в тима на Спартак Плевен. Просто трябва да се успокоят малко. Много опитни играчи има в тима на Спартак Плевен, за да подхожда толкова хаотично към нещата. А тук нарушение е извършено срещу Венци Петков. Има и техническо след това за и мачът за него бурното приключи. Недоволство на Божидар Аврамов. Негово беше нарушението и след това има и техническо нарушение. Да, преди малко Божи извърши третия си фаул. Както нямаше никакви проблеми с нарушения, моля да ме извини, Божидар. Така, изведнъж както беше с два фала, направи бърз трети и сега четвърти и пети. И Боже Аврамов с 18 точки в днешния матч. Повечето именно в тези решителни моменти от него. Ще трябва да седне на скамейката. Коча Йолович се завърна в игра, като Божидар излезе. Петков иначе вкара опит заради техническото нарушение. Сега още два за него заради фаула, който бе отсъден на Аврамов и увеличава точковия си актив. Венци с 20. Е, той 21 вече за Петков. Предината на Лески този момент става 6 точки. Малко повече 4 минути има до края. Видяхте тук, че играчен лист протисти. Хрест мисля да бивш дългоишен на създател и на тук още от школата на Лука академик дойде от Бургас. Николай Георгиев гледа мача заедно със своята, да ме прощават, не знам дали съпруга или приятелка, дългогодишна половинка. Продължителен дрибъл на Джош Паркър показва умението и тук в коридора не успя да вкара. Въпреки това борбата е хваната от Лъчезар Димитров и още един шанс за нападение. Тук обаче Зейн Ноуса безпряна от Макс Корниенко. Искаше и нарушение там. Ноус не получи такова. От друга страна Ники Стоянов обаче също не успя да оползотвори усилията на своите съотборници. Борбата бе за Николай Михайлов. Тук Венци Петков реши да вади топката към Джош Паркър. Паркър търси Ноус, който отново не е фаулиран от Макс Корниенко. И бърза атака за Спартак Плевен. Този път обаче Ники Стоянов не греши. Получи отлично подаване Николай Стоянов и реализира страхотен матч за Ники Стоянов до момента. 19 точка на резултат е в матча. Джош Паркър тук пак пропуска, въпреки че бе на сравнително чиста позиция за нападение. И четвърти шанс за Спартак, случая да поведе Ивков, обаче не съумява да вкара за 3 точки. Иначе Спартакли някои се изложиха на 2 бе и една разлика в един момент. Сега пак 2 точки в полза на Левски. По-малко 2 минути има до края. Венца Петков ще стреля и за 3 не паска. Ноус, който е спрян, Ноус успява и да отбележи, след като е фаулиран. Ще отиде на линията Зейн Ноус. Отлично се разви това нападение за състава на напроси да се топката в куша. Почти искаше и той да влезе в куша заедно с топката. Така се получиха нещата. Тук Асен Великов влиза на мястото на Николай Михайлов. Интересно решение на тренерския щаб на Левски. Ще играе с 4 гарда и то с 3 плеймейкъри на практика.
в защита, а Зейно също ще излезе на негово място, Цветомир Чернокочев, още по-ниска петица за Левски. Разбира се, съвсем отговаря на тази на Спартак Плевен, защото и тя играе с висок човек в лицето на Макс Корниенко, но все пак и Николай Михайлов, и Николай Стоянов, поставяйте. Тук спаси Ники Стоянов своите от грешката. Ивко Ивков е фаулиран след това. За малко се печаха нещата там за грешка на Спартак Плевен, но поредно самоотвержено отиграване на Ники Стоянов остави топката в притежание на плевенчани и след това Ивко Ивков бе фаулиран. Ще може отново да съкрати изоставането на своя тим. Наистина изключително хаотични минути. Не бих казала показващи някакъв феноменален баскетбол, но пък огромно желание от всички баскетболисти, които са на терена. Просто няма как се оплачем от желанието, което виждаме от тези 10-ма играчи. Само един от вас спешни опита за Ивко в тази ситуация. 4 аванса, резки последни 2 минути от двобоя, 2 решителни за тази среща минути. Венци Петков пропуска Корниенко над всички, за да овладее борбата и да шанс на Коча Йович да тръгне напред. Корниенко молва Йович. Йович покрай Чернокожев с задържане въздуха, успява Корниенко да отбележи и пак само 2 точки разлика в полза на Левски. За пореден път ще направят ли следващата крачка плевенчани или Левски път пак ще се умее да бъде по-хладнокръвен. Има точно вече 90 оставащи секунди. Джош Паркър започна нападението. Много си не срещна Ники Стоянов. Сега е Мартин Маринов срещу Паркър. Добра защита на Маринов. Паркър за Лъчезар Димитров. Той към Чернокожев. Топката извита от Корниенко. С 7 секунди оставащи за нападение за Левски. Никто не ги ползва второто си едноминутно прекъсване за това по време. Да не забравяме и онзи матч в Плевен. Мисля, че отново с теб имахме честа да го коментираме и фамозното изпълнение на Божидар Аврамов. Тогава донесло победата на плевенчани. Страшно изненадваща в онзи момент. Сега не бих била чак толкова изненадана, обаче ако се случи обратът, ще се опитаме да чуем наставлението на Димитър Ангелов. Виждате и индивидуалната статистика на Венцислав Петков, най-резултатен в днешната среща с вече 21 точки на сметката на Венци, който повтаряме още в отсъствието на Чевдар Костов е един от основните точконосители на Левски. Той беше такъв всъщност и докато Чевдар играше. Не, че не е било по-различно, но много се разчита определено в състава на Левски на Венци Петков през този сезон. Нападението 7 секунди за Левски. Зейноус атакува самичък и вкарва. И освен това е фаулиран. Много-много категоричен Славчо Нучев. Аз си признам, че не видях на кого е нарушението. На Корниенко е подценена малко ситуация от защита на плевенчани. Видяхте тук как оставиха Зейноус да получи. Бе сам ясно, че няма да стреля оттам, но като му ведеш толкова пространство, Зейноус достатъчно опитен и техничен състезател, за да се възползва от него. Таймаут сега е за Тодор Тодоров, разбира се веднага. Подценена по-неспорена ситуация от гостите и те бяха наказани за това. Разбира се, времето до края все още е на лице за гостите, за да търси все пак този обрат, а второ, защото той със второ прекъсване. Да. Виждане, Софиянов, 5, има дал 3, 4, Емил получава,
Ако е тогава 5, правиме 5 така. Ако не има хъро, гледам го и после има ансамбъл. Ако нищо от това не стане, 5 или има скил, или играш ли кяло с него. Ако не е само хора. Видяхте наставленията този път на Галин Стоянов на пейката на Спартак Плевен, помощник треньора в щаба на плевенчани, начерта няколко опции, които те да използват сега при това вкарване на топката в игра. Макс Корниенко не успя да се възползва от първия си шанс, а втория отново с пропуск. Там Ники Стоянов обаче се пребори между всички и успява да реализира между куп тела. Николай Стоянов намира пътя за топката да влезе в коша. Три точки само изоставането на Спартак Плевен. Левски продължава да води 84-81. Влизаме в последната минута от този двубой. Акърът в дрибъл, размина Йович, стреля за Деп Паркър с отбелязана стрела. Има обаче и нарушена за Зейнол срещу коча Йович, ми струва, че то кошът естествено пък на Паркър се зачита. Йович сега той ще изпълни два наказателя, тъй като фаулът на Нолс е пети отборен за Левски и... Пети за него. И пети ли е за него? Да, и пети за него, т.е. двубоя за центъра на домакините приключва. Нещо, което все още не е обаче така отбелязано от секретарската маса. Ето чак сега е вдигната табелата с номер 5. Нолс също бъде за него от Светомир Чернокожев, а... Малко е притеснява, че Зейнолс не знае колко нарушение е извършено. А сега, че се гледат всъщност за неспортсменско, може би, или за времето, не знам. Към тия дваната най-вероятно е за неспортсменско. Признавам си, аз ситуацията не я видях, само видях, че дваната си обич паднаха. Ники Стоянов дискутира ситуацията с Тити Папазов. Играчите на двата отбора там също си обсъждат какво се е случило. Продължавам да твърдя, че Зейнолс не знае, че е извършил петлични нарушения. Сега ще го сюрпризират. Ще го сюрпризират неприятно. Еми. Видяхте ви повторение, може би гледах срещу кого е бил този фаул съдиите, тъй като чух Николай Цинцерски да казва 12-ти. Но няма, ясно бе, че Кочо Йович си изпълни два наказателя, ясно, че няма предпоставки за нещо повече от обикновен фаул. Йович на линията, първи успешен опит. Четири аван за Лески, 45 секунди има до края, т.е. срещу нападение. Ще е за състава на домакините и пленечани се нуждаят то да не завърши с кош. Интересно, виждате под коша скачата Сен Великов и Ивков. Доста любопитна комбинация. Сен Великов много добре зад гърви, трябва да му го признаем. Но нямаше нужда да се скачат. Три разлика отново. Джош Паркър, рисковани действия от коча Йолович. Играе един на един тук Джош Паркър с Коч Йович. Минава го, намира Асен Великов. Асен Великов към Джош Паркър. Паркър за три. Много, много далеч от целта бе Джош Паркър и е абсолютно наясно. Още като изстреля топката беше наясно колко далеч е тя от целта. И много прекъсване за Спартак Плевен, което е и последно на сметката за Тодор Тодоров и Галин Стоянов. Сега любопитно е, разбира се, какво ще решат плевенчани. Първо дали отзадно или предно поле ще карат топката. Дали ще търсят карано предно поле и бърза стрела за три точки. Левски пък дали ще ги оставят да стрелят или ще правят нарушения да изпълняват отзадни удари. Позитират се. Да, двамата треньори и Божа Аврамов също е там. Иначе трябва да кажем, че преди малко имаха огромен късмет плевенчани, тъй като Йович привидно е много активен, но след това поемни рискове в защита, които направиха, така че Паркър да остане сам. И просто късмет за Спартак, че той не отбеляза
един любопитен момент, аз така малко да внеса хумор. В ситуацията Джервон Пресли и Зейн Ноу си махаха от двете пейки. Джервон Пресли се опитваше всячески да привлече вниманието на Зейн Ноу. Не успяхме да чуем много от Тодор Тодоров. Надяваме се обаче, че играчите му са го чули достатъчно добре. Това беше много любопитна случка. Надяваме се, че Зейн Ноу в днешния матч ще бъде спокоен. Няма да стига до пререкания, както се случи в матч с Прищина. Добавата на терена обаче 86 на 83, 21 секунди, 90 до края на матча. Йовович, да видим сега какво решението на Лешко, дали да играе в защита. Всички изведе, че за сега не правят нарушение. Мисля, че по-очаквания вариант в случая бе това е да не позволят стрела от тройката. Кочо Йовович изпълни два наказателни разсетка да е фалиран от Асен Великов. 14 секунди 80 има. Левски все още има и един тайм-аут на сметката си. Тук искат наставления дали да фаулират след това, ако има борба за Левски. Играчите на Спартак Плевен гледаха към треньора си. Точен е Кочо Йовович, обаче и при второто изпълнение. Ето го този последен тайм-аут и за Левски. И двата отбора изчерпаха и отборните нарушения, разбира се, вече много късно в тази четвъртина. И двата отбора вече изчерпаха и всичките си прекъсвания. Това, което виждаме според мен, остават тримата гардове. Джош Парка ще се върне в игра и ще запази тази петица. Ниска с тримата плеймейкери в игра. Спартак Плевен вече на терена. Своята петица Мартин Маринов, Кочо Йовович, Макс Корниенко, Ивко Ивков, Николай Стоянов, Джош Паркър, Венци Петков, Цветомир Чернокожев, Асен Великов, Лъчезар Димитров, Залевски. Предно поле ще вкара топката домакините, т.е. реално между двата часовника ще има 80-ти разлика, но едва ли ще се стигне до това да ги отборяваме. Ще повече има... Божидар Аврамов не е на себе. Да, има... Спартак ще опи да открайне топката, след това ако не успее да го направи, нарушение. Но... съм сигурен дали Венци Петков е най-добрият вариант от гледна точка на Спартак, разбира се, тъй като той обикновено е точил от линията, но естествено всеки може да избърка два наказателни удара. От тези, които са на игрището, дори и Цецо Чернокожев, който имаше проблеми в този компонент от играта си в първата половина от сезона, като че ли вече започна малко по малко. Ето тук Венци ми опровергава, но може би за това все пак има 4 гарда на терена, защото тази идея при фауриране да бъдат по-точни. Венци е точен при второто изпълнение, но само 2 точки пред нивата на Левски. 11 секунди има. 11 секунди и половина. Искаха смяна на Ники Михайлов там да влезе на терена. Интересно мислята. Не видях дали Ники поиска седна там близо, но не на място до Тит Папазов, не на място за смяна. Не успях да видя дали поискат секретарската маса или просто да, пусят да те поискаха. Да. Две точки аван за Левски, последно нападение за Спартак, за равенство. Корниенко получава. Какво ще направи под коша? Макс Корниенко е точен и изравнява резултата от зрители. Джош Паркър с топката от центъра няма да вкара и отиваме в допълнителни 5 минути в залата. Правят 87 на 87 Левски и Спартак Плевен ще изигра допълнителни 5 минути в този матч от 25-я кръг на Националната баскетболна лига. Сега, уважаеми зрители, има 2 минути пауза, докато започне поражението. Ние ще се разделим за кратко, да поем глътка въздух и ние, вие и се завръщаме за допълнителните 5 минути.
След най-силния си редовен сезон от години насам, Олимпиакос атакува плейофите от второ място, а съперник е Монако. Майк Джеймс доказа, че може да поведе отбор към успехи в Евролигата, а сега предстои битка между него и друг претендент за наградата най-полезен играч. Матча продължение, мисля, като за завръщане залата правец, страхотно се получи именно това зрелище и този драматизъм. Най-вече допълнителните 5 минути ще започне нападение за Спартак. Коча Йович, Ивко Ивков, Макс Корнеко, Мартин Маринов, Николай Стоянов за Спартак, за Лешки, Джош Паркър, Николай Михайлов, Светомир Чернокожев, Мусаф Петков и Асен Великов. Ники Стоянов нисък пост срещу Паркър, пропуска, кой ще вземе борбата. Ивко Ивков ще атакува и той пропуска там пак битка и топката е в аута от Николай Стоянов. Можем само да се радваме, че въпреки че матча се играе извън София, т.е. на друго място, а не на предварително указаното, ръководството на Макс Спорт 2 реши, че трябва да се излъчва, защото не се щеше да ни е много яд, ако този матч не го бяхме наблюдавали в този момент. Тук за малко грешка да направят сините, само 9-8 секунди вече за атака, 7-5, Джош Паркър с много къса стрелба тук. И борбата за Спартак Плевен, Ники Стоянов към Кочи Йолович. Йолович за 3 точки и неговата стрелба обаче не е точна. Тук Ивко Ивков искаше нарушение срещу себе си от страна на Ники Михайлов. По-скоро симулации щяха да му дадат съдиите обаче в тази ситуация. Тук страхотен пас към Кочи Йолович на Макс Корниенко. Големия герой за Спартак Плевен. Видя отлично Кочи Йолович, който пък як си беше позаспала защитата на Левски и за Йолович не представляваше никакво затруднение да реализира там. Спартак, уважаеми зрители, повежда за първи път от 6-та минута на двобоя, когато бе 13-7 резултата, после 13-10 и равен с 13-13. Тогава това е първото удача за Спартак, но то трябва много кратко. Естафотта тройка на Венцислав Петков и неговата 25-та точка. Ивко Ивков там се бори именно с Петков за позиция и има това нарушение на Венци Петков, който ще прати Ивков на наказателната линия. За два опита смяна готви Димитър Ангелов, Ачезар Димитров вместо Николай Михайлов с пак 4-ма гарда и едно тежко криво. Ще играе Спартак за, разбира се, за пълни смени в защита. Да не позволява на Пренечани взимат предимството. Пренечани могат да го вземат най-вече с Ники Стоянов, който просто физически е по-мощен от останалите. Тръгвайки да играе на нисък пост, Ивков изравнява резултата. Още веднъж да ви напомним, че Левски играе без двамата си най-добри, да не кажа, основни играчи от началото на сезона. MVP за месец март, Ивица Радич и Марио Литъл, който загряваше и е по-екипно, така и не се появи през игра в целия двобой. Така че Левски без тях двамата води почти през целия матч, но не успя да спечели до момента. Страхотна тройка на Сен Великов, която вдига тук и половината на залата, която вика за сините в днешния матч. А тук грешка. Грешен пас на Кочи Йолович към Ивко Ивков и топката отново е за Левски. Кочи Йолович с грешка номер 6, има 5 асистенции, 12 точки, 6 борби, но и 6 грешки. Сърбина, който понякога поема сериозни рискове. Преди малко Ивко Ивков е риск да пресече топката, бе на милиметри буквално това да го стори, вместо това да се случи обаче. Асен Великов кара страхотна тройка. Венцислав Петков покрай Ники Стоянов пробива. Ще пропусне ли? Да, Чернокожев взе борбата, но загуби топката. Йович там пазна Ники Стоянов. Ивко Ивков ще върне водачеството за Спартак Плевен. Ивко Ивков с страхотна тройка. Разбира се, неговата майка е тук в залата и му се радва. И съвсем логично, разбира се, от още от юношеските му години майката на Ивко Ивков го следи и се радва. И в случай имаше защо, разбира се, Паркър разпрян с чадър. Топът отново е за американеца. И този път Кардейков, Мартин Маринов искаше да изпроси нарушение. Няма такова. Но бързо се случват нещата. Ако объркам някоя дума, уважаеми зрители, моля да ме извините, но Спартак може да увеличи своята предина. Мартин Маринов с първи кош в този момент от началото на боя. Марто Маринов и то за две точки. Аз мислех си, че ще отбележи някоя тройка Марто, но в случая за 2-3 точки предина за Спартак Плевен. Минута и 47 секунди остава до края.
Цветомир Чернокожев надиграва се сега с Макс Корниенко и е спрян чисто с чадър. Той е Корниенко. Два поредни страхотни чадъра за Спартак Плевен. Бързо нападение. Тук не успяха да завършат последователно Ники Стоянов и Ивко Ивков. Топка за Левски. Отлично се обърна тук от Сар Димитров към Джош Паркър. И най-после Джош Паркър реализира. Не, няма кошто. Аут. Беше стъпил фаут. Искат да гледат. Шест поредни пропуска от тройката с Джош Паркър и отново най-после като вкара. Интересно дали, ще моля колегите, дали може ние да върнем съдиите. Нямат право, това поискаха и Асен Велик и Паркър да гледат, но нямат право да гледат тази ситуация. В случая, дано, разбира се, ние да имаме хубаво повторение. Няма как да разберем, честно казано. Дали е възможно петата му изобщо да е била на самата линия, евентуално. Тъкмо аз се зарадвам, защото Джош Паркър е 0-6 до момента. Двамата гарда на Левски също са 0-10 общо. От тройката на Латинова Чесар Димитров и Джош Паркър са общо 0-10. Се зарадвам, защото най-после да се опуши един вид. Обаче не се случи. Лидерс няма как да сме на 100% няма сигурни. Как да, бим, да, определено. Трябва да си бил там до него, да, за да го видиш. Цинтърши пък бе в отлична позиция да го да види и да отсъди. Разбира се, той трябва да казвам, че свирна преди топката да лезе в коша на Спартак. Така че едва ли е пред това. Какво ще случи? Страхотна работа на Ваклинов в защита. Тук за да спрени Кристиано след това нарушение на Корниенко, ако не се лъжа срещу... Точно да. Това на Корниенко срещу Лачезар Димитров, което значи това наказа в Ингъра. Много емоции в този матч. Пълен хаос. Това също. Но поне нас ни доставя така приятни моменти в събота вечер в който се завърхна залата правят, разбира се. Ало, чуди ми трохи пуска при първи опит. Трябва да кажем и че, или може би да го кажем, трябва Колески загуби тук второто място. Не, няма да осигурявам второто място на Балкан. Лъчи Дмитров само в един от опитите си вкара. Две точки разлика, една минута до края. Коча Йолович, топката се завъртя, излезе, но Коча Йолович... Второ техническо нарушение. Станислав Петков, Лъчо Димитров, Асен Великов, Джош Паркър и Станислав Ваклин. Паркър получава, трябва да внимава там, но фаулиран от Мартин Маринов, бързо нарушение. Мартин Маринов, Кочи Йолович, Ники Стоянов, Симеон Илиев и Ники Иванов, петицата, която започна след този тайм-аут за Спартак Плевен. Тук обаче ще има и две смени, разбира се, за нападението. Ивко Ивков и Макс Корниенко. Корниенко с Ивков с по 4 лични нарушения. Затова ги запазиха в тази защита да не прави никой от тях фаул. А съдиите ще гледат за времето в случая. Дали правилно са изминали 2 секунди 3 десети. Тук или часовника би да спрям по-късно. Спартак има съдите.
в крайна сметка преценяват спокойно звездата на Центърски Серфин Петров, който е добре предвид много емоционалния двобой и заряда, който има в него в хода на двобоя и който се получи преди, през седмицата преди срещата. Разбира се, смените са факта, Макс Корнинко и Филко се връщат, Симеон Илиев и Николай Иванов излизат и няма как да чуем в случая колко трябва да е времето. Не мисля, че системата в Правец позволява да бъде променени секундите. Успешен първи опит за Джош Паркър. Точен и при второто си изпълнение Джош Паркър и само точка разлика между двата отбора. Тук добра защита срещу Корниенко, но нарушение успява да извърши бързо Джош Паркър. Срещу Коч Йолович преди малко беше защита, разбира се, но бързо нарушение тук след това на Джош Паркър срещу Ивко Ивков. По-малко 3 секунди от нея извършването на това нарушение. И някакси Коч Йолович успява да се измъкне от много сериозен капан, който бе поставил в ъгъл, наистина хладнокръвно. Сървина, въпреки доста грешки, които направи. Четвърти фаул, само да кажа, защото в случай, че има второ продължение, да се знаеме, че е четвърти фаул на Джош Паркър. Ивко пропусна първи опит. Точен пристоя, Левски няма таймаут, разбира се, само един на по-един имат на разположение в допълнителните 5 минути. Паркър пробива, Паркър пропуска, който знае бродата, пак той и пак стреля. Ай, какъв точно е Джош Паркър, таймаут, не, няма да има таймаут от Тодор Торов. И равенство, кой ще се нагърви за Спартак. Корниенко е прям чисто от Станислав Ваклинов, което означава второ продължение. Мария го предвиди. Вече ще си мълчи. 100 на 100. 100 на 100 е резултат, само да кажем. Тук обаче е бурна реакция от Мартин Маринов, от всички играчи, които на Спартак Плевен, целият щаб, които искат да има нарушение там, да, срещу матч, да, заедно с тези момчета от години. И в крайна сметка баскетболистите на Левски не са част от отсъждането, каквото и да се случва, не, те нямат роля в тази ситуация. Отсъждането вече е в миналото, има фаул или няма фаул, ясно, но има още 5 минути да играят, така че играчите на Спартак също имат своите, така да го кажем, големи шансове за победа, съвсем спокойно. Окей. Както ти казах, затова ги съхраняваше, затова ги съхраняваше Тошко Тодоров, двамата баскетболисти с нарушения. Съвсем предвидливо. Дали Джош Паркър е най-добрия избор да застане там в този момент? Не. И аз бях почти убедена в този факт. По крайна сметка и Левски пропусна тази възможност. Топка обаче за символичния домакин, който днес не е в сини. Паркър, Ваклинов, Петков, Великов и Димитров за Левски, Ники Стоянов, Коч Йович, Макс Корненко, Мартин Маринов и Фивков за състава на Спартак. Венцислав Петков срещу него Коч Йович. Петков ще... Не, защо не стреля Венц Петков? Лъча Димитров прави това, пропуска Мартин Маринов, взима ворвата и каза на Коч Йович да му се махне от главата, че той ще нанесе топката в предно поле. Маринов за... Три стреля, Марто Маринов не успява. Ники Стоянов ще се пребори и има нарушение на Лъчо Димитров. Факт е, това нарушение изблъсква Лъчо Димитров, Ники Стоянов и Стоянов отива на линията за два опита. Беше си сблъсък, да, това от всички страни. Нямаше как и двамата достатъчно големи битки да се хвърлят, да се откажат да се хвърлят за тази топка. Ники Стоянов на наказателната линия. Точи на този прилив е първото си изпълнение и променя двете стотици на таблото тук в спортния комплекс в Правец. Стори ми се, че някои хора се напуснаха залата след
редовното време. Бая се изпуснали. Аз реших, че отидоха да пушат или нещо друго има да гледат, не знам. Но... Ако има такива, които се стрели наистина, изпускат много емоции. И, наистина, страхотни обрати и зрелище. Зрелище, определено зрели. Думата е зрелище, да. Джордж Паркър с този пробив покрай Ники Стоянов. Но Джордж Паркър, тези са му по-лесни от тройките и наказателните удари днес. Макс Кориенко с опит за 3, неточен на борбата за Асен Великов. Равенство отново в резултата 102-102. Мислих си да кажа, че този матч в Пловдив е бил един от най-резултатните в шампионата. Днес обаче с тези 204 вече точки. Тук е нарушение в нападение. На Станислав Ваклинов е отсъдено нарушение в нападение далеч от топката. Това нападение за Спартак. Кочиович, Ардина Асен Великов, Ники Стоянов в фейла за 3 стреля. Ще пропусне, кой ще се превори? Корниенко. Чудесно включен престор по време Макс Корниенко. Вижда Ивков, пресичи Ивков, пак за Ники Стоянов. Той ще тръгне този път на пройв и няма нищо. Няма сигнал за каквото да било. Има две точки на Ники Стоянов. Венц Петков ми се струва, че падайки си удари главата. За това лежи. Ще наред. Трябва да се почине. Да. Абсолютно. Толкова емоции. Отново Спартак напред. Това е в крайна сметка резултат от тази атака на Ники Стоянов, съфет на Плевенчанин. Отново трябва да ще си похваля Макс Корнинко за това, че в каква на седмата си борба с едно много добро присъствие. Второто по време и вече второто и продължение. Те станаха наистина доста дълъг матч. Венц Петков за Лещо сега срещу Корниенко ще го размине и ще завърши, но неуспешно. Ивков, борбата е за Спартак. Ивков не успя да хване, направи достатъчно, за да прави топката към Кочи Йович. Спартаци могат да подадат две владения на топката, ако тук атаката завърши успешни крак на Ваклинов. 14 секунди нови за Спартак. Има някакъв лек хаос и в защитата на Левски, която по принцип, както отбелязахме и преди началото на матча, изключително агресивна. По принцип и е много съсредоточена. Добре се справят баскетболистите на Левски. По принцип защитата сега малко по-хаотични ми се струват с по-объркани действия. Тук добра изява обаче на Паркър и на Лъчо Димитров. Димитров към Венци Петков. Венци Петков е спрян чисто от Марто Маринов там. Борбата обаче за Джош Паркър. Но успяха да си хванат борбата. Паркър сега към Венци Петков. Много труден пас. Едва го спаси Венци. Шансът за Паркър отново и Паркър е направил крачки в тази ситуация. Мислеше, че съдията е свирнал, защото има нарушение Джош Паркър, а вместо това Паркър е извършил крачки. Признавам се, че ще е добре да ги видим евентуално в някакъв момент на повторение, защото не разбрах съвсем ясния замисъл в тази ситуация. Още веднъж шанс за Спартак Плевен да излезе с две нападения напред в резултата, ако бъде успешна тази атака. Кочи Йович за 3, неуспешно, но отново този Макс Корниенко, който днес е също това на борбата. След това обаче бе блокиран чисто от Станислав Ваклинов и ново нарушение срещу Джош Паркър. Сега ще видим и тези крачки. Поред мен, да, абсолютно правилно съжено и хвана топката с десни крак и след това тръгна с левия и наистина. Да, да, абсолютно това повторение се вижда, видя се отлично, че са били много точни съдиите. Аз просто не видях в разгорещените там баскетболисти в крачка тази ситуация. Паркър сега ще има поправителен от наказателната линия. То е 2 от 5 до момента от фала и продължава да е 0-6 тройката.
Важно бе тук да отбележи, ако успее да вкара и втория, ще имаме и ново равенство в резултата. С оставащи 2 минути до края на второто продължение на този зрелищен матч от 25-ти кръг. Пропуска обаче още един изстрел от Джош Паркър от наказателната линия. Неспортменско нарушение на Асен Великов отсъжда Славчо Ничев в тази ситуация. Видяхте ви повторението, наистина Асен нетипична за него постъпка, но е факта, че дори изпейката на Левски абсолютно се съгласи бързо с това отсъждане. В такъв ключов момент Йович на линията за два пита, успешен първи. Доста по-стрикни и доста по-последователни са в последно време съдиите в отсъждането на тези неспортсменски нарушения. Това поне е някаква забележима последователност с тези. Падна някаква топка от трибуните и Марио Лита отиде да я прибира и свирика техническо нарушение. Вие се предвид това, че той влезе на терена, логично да е техническо нарушение. Въпросът е откъде даде тази топка и защо дойде. Ами има доста дечица за пейката на Левски в интересния си, така че предполагам от тях. Факт е, че Марио Лито, окей, не трябва да влиза. Меко казано, не взима най-правилните решения да поведе спрямо своето поведение. Днес не успяхме да го видим така, защото той в тези спорове със съдиите изключително винаги ден. Винаги има мнение по всички въпроси, така че днес на съдиите вероятно им беше добре дошло, че го няма. Консултира се тук Николай Цинцарски с Петър Цачев. Ето сега ще видим тази ситуация. Да, наистина Марио Лито е вътре на терена. Факт, топката откъде пада, няма как да знаем. Техническото няма да остане. В крайна сметка това е решението. По-скоро Марио Лито в тази ситуация помогна. Категорично. Самарянска постъпка от страна на Марио Лито. Техническо няма да има в крайна сметка за него. Има две точки за Спартак в наказателната линия, три аванс и топка за плевенчани с 14 секунди за нападение. Много решително нападение. При един кош тук страшно предимство ще вземат плевенчани. Макс Корниенко за 3 точки. Не е точен той. Страшна битка там. Ники Стоянов излиза победител. Марто Марио се вдигна бързо, но тук по-добре да изчакат малко време да мине, като че ли Спартак. И Ники Стоянов получава топката на тройката. Не се решава да стреля. Кочо Йович обаче го прави. Тук борбата за Лъчезар Димитров. Сблъската се с Джордж Паркър. В крайна сметка топката е в ръцете на играча на Левски, а това е именно Паркър към Лъчезар Димитров, връща към Джош Паркър. Асен Великов чака също на тройката. Тук за малко да загуби Джош Паркър. Стреля за 3 точки. Отново е неточен. Тук вече 7 пропуск за Джош Паркър. Съвсем сам Асен Великов вдига ръце на тройката. Венци Петков към Паркър. Отново за 3 точки. И отново пропуск. Аз на негово място бих я стреляла и тази. Борба за Станислав Ваклинов тук и нарушение. Аз дори, извинявай, не бих го нарекал борба. Джош Паркър хвърли пас от другата страна, топка се удари в ринга, след това в кръка на играч на Спартак и просто ето тук попадна в ръцете някакси на Ваклинов и той не разбра как се случи. Но четвърто нарушение за Мартин Маринов. 56 секунди има до края на второто продължение. Смяна, не знам кой е вор, в този на Левски. Николай Михайлов вместо Лъчезар Димитров на терена. Какво ли не видяхме този матч? Такива карамболи. Това е развлечение в събота вечер, се нарича. Защо реши Ваклинов да стреля с табло, само той си знае, предишните му опити бяха с нормално, бе, не с табло, но разбира се, пак бе близо до това да успее и това не е нетипично за него. Тук с табло виждате, че Ваклинов
Трябваше да усети таблото при първия опит. И да усети топ, когато питаме един друг мач, пак така стреля с табло, май вече на полуфинал с Балкан, и защо питаме защо стреля с таблото, когато просто да усети топката. И пак че имало явно защо, две точки при нас за Спартак. И Пивков, Пивков за Корниенко. Корниенко взел добра позиция с пропуск. Топката ще и от Пивков. Той ще стреля за три. Инфо, инфо! Вдига половината зала на крака с феноменалната си тройка тук и давайки аванс от 5 точки за Спартак. Джош Паркър ще изпълни два наказателни. Решението на 17-ти номер ли не успях да видя. Не, на 17. Да, на 17-ти, на Мартин Маринов трябва да е пето лично нарушение за Мартин Маринов. 5 точки прената на Спартак Плевен. Той ще влезе сега. Доста време не е правил промени Тодор Тодоров. Симеон Илиев се завръща в игра. Тук пък малко притиснат от обстоятелствата, много интересна петица за Спартак Плевен. Ивко Ивков, Ники Стоянов, Кочо Йолович, Симеон Илиев и Макс Корниенко. Висока петица. А Джош Паркър с 10-ти опит от наказателната линия и 5-ти точен за него. 0-7 обаче от линията за 3 точки на американския гард. Паркър точен и при второто си изпълнение. Тук отново капани за Левски срещу Спартак. Много бързо обаче ги разбиха и Макс Корниенко. Мисля, че тук решава всичко с този точен фаул. Страхотно изпълнение на Макс Корниенко. Абсолютно безапелационен. И 5 точки аванс за плевенчани. Корниенко ще има възможност да ги направи и 6, а само 23 секунди до края на двобоя. Наказателно наистина за Корниенко. Опита за преса на Левски не се получи. Отново Кочо Йолович много добре се измъкна от капана, който му бяха поставили съперниците. И Ивков, който пък още по-добре прати топката към Макс Корниенко, който с тези 3 точки дава 6 преднина за своя отбор. Таймаут за Димитър Ангелов, 23 оставащи секунди до края на второто продължение. О, нещата вече за Левски са, няма да казвам невъзможни, но доста трудни. Като какво ли не може да се случи в тази прекрасна игра. Последни наставления, наистина с две продължения този матч. Времето също ни притиска безкрайно много. Надявам се, че ще успеем да чуем поне двамата треньори в блиц интервюта след края на матча, защото си струва да чуем какво имат да кажат. Крайна сметка струва си и те да имат тази възможност да споделят емоциите си след края на сблъсъка. Така че се надявам поне за тях да имаме време, но две продължения в този матч наистина отидохме твърде далече във времето. 23 секунди, 6 точки преди нас Спартак Плевен. Отново предно поле решават рестарите да вкарат топката. Венци Петков не получи от Асен Великов сега, но доста далеч от коша. Той сам ще играе Петков. Всички гледат, че да, завършва успешно Петков. Две точки за Левски и Костиано ще кара топката. Паза Йович, той отново атакуван от двама. Този път се измъкна с дрил. Паза Ивков не трябва да бърза тук, а сам под коша Корниенко. Това подаване Ивков бе много спорно. За него ги на Спартак късмет не успя Паркър да хване топката, иначе пресече и я прати в аут. 10 секунди, 2 десети, някой трябва да вкара топ. Това е Ивков. Тодор Тодоров отново
да не ползват тайм-аут. Йовович, страхотен финт с тяло. Пази Ивков, пробива Ивков. Какво изпълнение на Ивков, големият герой на Спартак Плевен в днешната вечер. Пропусна се Великов тази сера и матчът приключва, уважаеми зрители. Страхотен успех с две продължения. Спартак Плевен побеждава Левски 114 на 108. Най-хубавото е, че след матча двата тренерски щаба се поздравяват с усмихнати лица и Тит Папазов и Митко Ангел поздравиха Тодор Торов за измъкнатия главой. Изключително зрелище в залата, в правец, на което станахме свидетели. 114 на 108, две продължения. Спартак Плевен изоставаше цял матч и заради в края на редното време го пропусна да спечели в първото продължение и във второто вече. Силите и нервите на пленечани се оказаха по-здрави и по-сериозни от тези на Левски, за които трябва да отчетем все пак, че бяха без Марио Лито и без Ивица Радич. Но важната новина за състава на Тит Папазов и Димитър Ангелов е завръщането в игра на Христо Захарев. Отпозоряват се двата отбора, получават аплодисменти от феновете, които бяха в залата, и ние можем да ни направим